Отвори сърцето си за любовта. Мастер-клас на Диди Судеш. Един разговор от сърце, сърце с сърце, се случва, когато е на лице ясното, точното разбиране. И днешната тема е да отворим своето сърце. И какво означава това? Означава да се направи една сърдечна операция? Има доктори, които могат да направят тази операция. Всъщност, да, става на въпрос за сърдечна операция, но не в буквалния смисъл. Отварянето на сърцето има 3 различни аспекта. Някои хора, след като са преживяли много предизвикателства и трудности в своя живот, са посрещнали безброй препятствия и изпити, работили са толкова много, за да поддържат себе си и са срещнали толкова много трудности на всяка стъпка. Може да са се срещнали с физически болести, с тежки взаимоотношения с близките, или да са страдали поради липса на работа или на финансови трудности. Всички тези светски обстоятелства са ги обезсърчили. И за да може да се освободят от тази тежест в своите сърца, те не желаят да говорят толкова много с хора. Но понеже те са били в тези отчаяни ситуации, те са се обърнали към Бог, за да излеят своите сърца, обяснявайки и казвайки всички тези огромни трудности, през които са минали. Всъщност, да имаш вяра в Бог помага да отвориш своето сърце. Ако хората правят грешки в своя живот, те не биха искали да ги споделят с другите, защото се страхуват, че това, което те споделят, може да достигне и до други и така ще загубят своята чест. И така те предпочитат всичко това да задържат за себе си. И могат да кажат: искам да си го задържа за себе си. Но когато се изправят пред една икона или пред един олтар, тогава те изливат своите истински чувства и освобождават себе си от тежестта, която са носили в своите сърца. И така, те са задържали толкова много ситуации вътре в себе си, защото никой не ги е научил на това, че миналото е минало. И е необходимо да се освободят от него, за да могат да вървят напред. Само тогава настоящето може да е окей. И когато настоящето вече е окей, тогава се създава бъдещето. Бог слуша всички души. Дали те просто се прекланят пред Него или са осъзнали, че са Негови деца. Имайки пълното познание за филма на живота, чистото взаимоотношение с Бог не само отваря нашите сърца, за да споделим нашите трудности, а когато отвориме нашите сърца, тогава ние сме в състояние да изразим своето щастие за това колко много Бог ни е дал
и каква подкрепа сме получили. Ние сме благодарни, че се трансформираме чрез Божественото познание. И когато слушаме познанието, ние танцуваме. Душата танцува в щастие. Как в самото познание променя нашите навици. И нашата компания, когато сме заедно, толкова много ни окуражава. И така, ето тук става на въпрос за един друг вид отваряне на сърцето. Сърцето е отворено и вие виждате радостта, която излиза от сърцето, когато се трансформира. Но по някой път не разпознаваме тази трансформация, която се случва вътре в нас. Можем да чувстваме, че просто сме блокирали, че в началото, когато сме открили бащата, всичко е било лесно и се случва автоматично. Баба ни е давал толкова много подкрепа и сила. Но след това идва един момент, където се чувстваме, че не напредваме. И без да се усетиме, блокираме себе си. А истината е, че сме божествени деца и че винаги имаме грижата на самия Бог. Той чувства вярата и любовта, която децата имат, и ги окуражава да наричат себе си деца на Бог. Когато вече сме осъзнати, че сме божествени деца, идва един контраст между нашият минал живот и настъпващата трансформация, която вече става толкова видна. Аз веднъж бях споделила, че не чувствам, че се променям и имам чувството, че не напредвам. И тогава мама ми каза: наистина ли? Не чувстваш ли, че трансформираш себе си? И аз си отговорих: не, не чувствам. Този е добър, другия също е добър, този има добра йога, другият сътрудничи много добре. Докато аз, понеже сега уча, Диди Судеш от много ранна възраст, 17 годишна, влиза в раджа йога, понеже тя е учила по това време все още, и каза: и понеже аз имам моето обучение, нямам толкова много време. И тогава казва, мама ми каза да не сравнявам себе си с другите. Скоростта, усърдието и ситуациите на всеки един са различни. Тя ми предложи да сравнявам себе си с това, как аз съм била, когато съм дошла за първи път. И това ще поддържа моето състояние да е стабилно и да е изпълнено със щастие. Сравняваме, се сравняваме само със себе си. Защото ние можем да станем само най-добрата версия на самите себе си. И така. И така става ясно за Диди Судеш, че просто не е видяла своята промяна, която всъщност е налична. И така аз видях, че вече имам един нов начин на живот. Че вече съм пораснала и мога да се справям с ситуациите по различен начин.
Действията и реакциите са различни. Споделям познанието с другите с огромна любов. Преди ми беше трудно да говоря. Ми било трудно да общува. Но сега вече споделям познанието съвсем свободно. Необходимо е да се изпълним със щастието, съзнавайки промените, които настъпват в нас. И мама, казва Диди Судеш, ни е дала още един пример в нейните първи години. И казва, ти имаш целта за своето перфектно ниво. И това е все едно да изкачиш етажите на една сграда. Примерно, ако си достигнала до втория етаж сега, ти вече си изкачила 2 етажа, един след друг. И сега погледни откъде си започнала. Виж контраста между входа, между приземния етаж и къде сега стоиш. И погледни от балкона на втория етаж по един естествен начин. И ще видиш прогреса, който си направил. И така, по някой път, когато се стремиш много бързо да достигнеш до последния етаж, може да се щупи твоята решителност и да си кажеш, ма кога ще стигна своята цел? Всъщност, когато видиш къде си стигнала и къде си сега, е важното да си изпълнена със щастие за своя напредък, но същевременно да не позволяваш на егото да се намеси, да си помислиш, че си по-високо от другите. Защото такъв вид мислене не позволява на теб душата да бъдеш благодатна за другите. И да, в този пример, твоята цел е да достигнеш 5-я етаж. И така сравнявай себе си с това, което си била, което си сега и което ще бъдеш. Постоянно напредвайки към своята цел. И така, твоята цел ще те възвишава. Има и един друг аспект, защото е налична видима трансформация и невидима трансформация. Когато едно дете расте, неговите обувки му стават малки, дрехите му стават малки, но след известно време, когато спре повече да расте, номерът на обувките остава един и същ. И размера на дрехите става един и същ. Но това не означава, че сте спрели да растете. Не. Физическия растеж може да е спрял, но е на лице развитието, което се случва в другите аспекти и най-вече в ума и интелекта. Вие ставате все по-зрели. И така, напредъка е на лице, не е спрял. Прогреса, който наблюдаваме, сме наблюдавали преди, е бил видим, а сега е един ефирен прогрес, който се случва в ума и в интелекта. И затова е невидим. Но разбира се, идва време, когато мозъкът и интелекта са в състояние да правят много бързи решения и да разбират все по-добре и по-добре. Налице е зрялост и приемане, т.е. силата на душата
се разкрива по един естествен начин. И така както нашите всекидневни дейности стават все по-естествени, например, да се събуждаме рано сутрин, да слушаме сутрешния урок, да медитираме за себе си, да споделяме божественото послание с другите, това става един начин на живот. Но когато се случва този духовен растеж, качествата на душата се засилват и увеличават. И това ние наричаме зрялост. И така, процесът е наличен. И необходимо е да разберем, че ние увеличаваме капацитета на нашата йога. Нашата йога е необходимо да бъде изпълнена с любов. Само тогава сърцето се отваря. Някой ме попита, какво означава сърце? Защото сърцето не е душата. Но душата има сърце. Какво означава, когато наричаме Бог утешителят на сърцата? Той утешава физическото сърце. Физическото сърце е част от тялото. Бог е утешителят на сърцата, което се отнася до промяната в нашите чувства. Сърцето на душата е промяната в нашите мисли и нашите чувства. Това означава. Бог, утешителят на сърцата, означава, че нашите чувства вече са се променили. Утешителят на сърцата, защото променя нашите чувства. Се освобождаваме от тежки, излишни чувства. И нашите емоции се изпълват с духовна радост. И ние сме в състояние да споделяме с честност и оценяваме всичко това, което сме получили от Бог. Друг аспект е, че в някои ситуации, поради конфликти или наличието на чувството, че не съм приета или не съм уважавана, блокираме себе си от комуникации. Спираме да общуваме. И това става една зависимост, защото започваме да вярваме, че само когато другите ни подкрепят, само тогава, когато другите ме подкрепят, само тогава аз съм в състояние да се променя. Но когато оставаме в безграничната осъзнатост за душа, е необходимо да поддържаме самоуважение и да оставаме в това отворено и чисто взаимоотношение помежду си. И да няма грешно разбиране. Много често грешното разбиране идва, когато грешно интерпретираме нещо или просто си въобразяваме. И така какво се случва? Не сме в състояние да видим уроците, които можем да научиме в тези ситуации. И така, нека да поддържаме нашите сърца леки. Друг един аспект относно отварянето на сърцето е да помагаме на другите. Ние сме дарители. И дарителите
са като фарове от светлина. И Бог ни учи да се изпълваме и да раздаваме силата на любовта. Отваряйки своето сърце, означава да се подвключа към една по-ефирна и възвишаваща енергия, която облагодетелства както мене, така и другите, чрез нашите чувства. И така, нека прегърнем този аспект. Любов. Какво всъщност е любовта? Безгранична любов. И така първо е необходимо да проверя любовта към моето собствено ниво. Любовта към моята истина. Моята истинска същност. И така първо е необходимо да проверя моята любов към моето собствено ниво. Любовта към божествените добродетели и любовта и благодарността към Бог. Бог има толкова много търпение. Той е толкова много щедър. Аз му отнемам толкова много време, но той продължава да има вяра в мен. И така започвам да имам един разговор с Бог. И така ставам в състояние да се изпълня с силата, да се освободя от всички неща, които са ме наранили и които са се задържали в моето сърце. И така тези чувства, ние ги оставяме, тези тежки чувства, ние ги оставяме и освободени от тях, това освобождение ни носи толкова много радост. И започва да тече една енергия, както тече една река. Но ако аз спра потока на любовта, тогава идва една стагнация и ставам просто като едно блато, където водата е застояла. Познанието на бащата, чрез него той ни говори. Това е нашият разговор с него. И когато ние сме в този разговор, енергията и чувствата текат толкова естествено. И аз се освобождавам от всичко ненужно. И така любов означава да прегърна лекотата от това, че съм оставила вече всякаква тежест, която съм носила досега. Оставила съм страха, оставила съм липсата на увереност, оставила съм липсата на самоуважение. Отварям своето сърце и така божествената любов ме пречиства все повече и повече. Бащата ни обсипва с неговата любов всеки ден. Какво е божественото познание? Той ни говори, той ни обича, той ни нарича благи деца, любими деца, всеки ден. Тук не става на въпрос за някаква лекция, а за един разговор, където ние можем да говорим на баба. Той ни говори, но и ние говорим на него. Да му кажем това, което сме разбрали, което сме осъзнали чрез неговото познание. И така,
ние вече имаме едно безгранично светоусещане, което ни помага да приемем другите такива, каквито са и да им изпращаме добри пожелания. Ние сме отворени да се учиме и сме отворени да напредваме. И така, нашето светоусещане се променя. Когато сме били в ограничената осъзнатост, ние сме се сравнявали с другите. Но сега ние сравняваме себе си само с нашето перфектно ниво. И това означава да поддържаме нашата цел пред себе си. Ом Шанти.